За изкачването до Карандила почти всички избират лифта. По-сериозните туристи обаче предпочитат преход по един от най-старите маршрути. Това е началото на познатата на всички в Сливен Хайдушка пътек. Сравнително лек маршрут, но за добре екипирани планинари. Антон Проданов води петте си деца не за първи път в Балкана. Този преход обаче ще помнят всички. Около 4 следобед в събота бащата губи от поглед 5-годишния Даниил, по-големия му брат Самуил и 8-годишната Кристина. Те са объркали пътя и са тръгнали на северо-запад и за мое учудване, след като заведах другите две деца и се върнах да ги търся, стигнах до реката и като видях колко е бурна, предположих, той е там място много страшно, има и ни скали много страшни. Предположих, че децата да минат оттам сами, така ми се вижда малко нереално. И се върнах. Трябва да мина реката и само на 100 метра, 200 щеш да ги намеря, без да има инциденти, но така е било писано. Цяла нощ да ги търсим ние и всички органи от МВР. В резултат на неадекватното поведение на бащата на тия деца, което предполага това, че са се опитали да избягат от него. Доколкото разбрах, не ми било студено по техните думи. Вероятно са заспали бързо. Вече са усетили на сутринта. Голямото дете е паднало и те съответно са слезли при него. Това разбрах от тях. Опитните туристи определят изкачването с малки деца като рисковано. Много късно тръгва да слезат надолу, става разкъсване между родител и деца. Оттам се получава и тази ситуация е сложна. И как е възможно такива деца, на тази възраст имам предвид, по това време да бъдат късно в планината? Момчетата с измръзвания, сестра им е с по-сериозни травми. 8-годишната Кристина ще пропусне коледния концерт в училище. Даниил и Самуил ще бъдат вкъщи след няколко дни.